Зъби се. Подупчица. Здравейте! Аз съм Беатрис и днес ще направим една салатка. Тази салата ще задържа царевица, червен боб, чери домати, един лайм за нашия дресинг, една чушка, една глава лук и, разбира се, авокадо за украса и авокадо за нашия дресинг. Започваме с айсберга. Може да си го нарежете, може и да си го накъсате. В случая аз ще го нарежа и ще го накъсам. И като сме се накъсали салатката, ще си смеся тези две нещица. Бобчето и царевицата. Смесваме си ги и си ги добавяме. Слагаме черви домачета. Взела съм си червени и оранжеви. Салатката е много хранителна, много вкусна. Както виждате, има бобче, има царевица, има всичко необходимо. После ще сложим и телешко месо вътре. Ще добавим чушчицата. Може да си добавите печена чушка, зависи какво обичате. Ще я нарежем на нивички. Тънички. Тази голяма чушчица ще добавя само половината. Достатъчно ни е богата салатата. И лукчето. Белата си го. Вие може да ми кажете коя е вашата любима салата. Аз тази я харесвам, защото е много цветна, много свежа, има всичко в нея. Мога едва ли не да се наям само с салата. Взимаме моя специален котлон. Както виждате, той няма жици. Няма нищо. Само огън. Тези хубави пържалки. Телешки, много тънички. Сложила съм им черен пипер и сол. Сложила съм ги предварително, да може подправките да поемат. Слагаме си тиганчето. И малко зехтин. Мисля, че ни загря котлона. Слагаме пържолката. Оп. Разбира се, може да си го направите и с друго месо. Но все пак, когато в случая аз готвя здравословно, ще сложа телешко. И по принцип телешкото е за мен най-хубавото месо. За 2-3 минутки от едната страна е готова. Сега ще си я сложа на дъската и ще си я нарежеме. Както виждате, доста е тъничка. Ще я направим на ивички. Сега ще я добавим вътре в салатката. Така отгоре. Готова е нашата салатка. Сега ще си направим дресинга. Оставяме си я настрани и взимаме авокадото. За авокадото е важно, че то, разбира се, съдържа много съставки, много е хранително и много полезно. За да си го издълбаете, трябва, разбира се, да си вземете по-мекичко авокадо. Авокадото много върви с тази салатка. Много хубав и приятен дресинг се получава. Слагаме си лайма. Само сокът. Слагаме ябълков оцет. Може да сложите и винен, но аз харесвам повече ябълковия. Така, слагаме си 3 лъжички и зехтин екстра върджин. Разбира се. Поправяме си с сол, което я отворих. И малко черен пипер. Разбира се. И разбъркваме. Няма да го опитаме. Какво става? Ох. Добре, не е много кисело. Има сол, има оцет. Ако не ви се бърка с лъжица, може да си го разбъркате в блендер. Ето ни е салатката. И отгоре ще добавим тази приятна зелена смес. Ето, нашата салата е готова. Мирише на лукче, на месо, на авокадо.
Препоръчвам я да се я хапвате на обяд, тъй като е доста хранителна и тя ще ви засити за малко повече часове. Харесайте страницата ми във Facebook и канала ми във VBOX 7 за още много вкусотейки. Довиждане и до скоро!